Здравейте, приятели, здравейте! Валутата в България се сменява. Решено е окончателно. Край на българският лев от следващата година. Какво ще правим? Дали ще бъде по-добре или по-зле? Това коментира всеки българин. Хората се притесняват за парите си, за имота си, за живота си, за бъдещето си. И това е напълно нормално. Но малцина са тези, които се замислят реално за истинската валута, която има истинска стойност на този свят. И това е времето. Бяхте ли вече в банката? Сменихте ли левовете си с евро? Сега си представете, че има банка, която всеки ден зарежда по сметката ви 86 400 евро. Остатъкът не се прехвърля за следващия ден. И всяка вечер служителите на банката изтриват онова, което не сте успели да похарчите. Какво ще направите? Ще използвате ли всичко до стотинка? Разбира се, че да. Всеки от нас разполага с такава банка и нейното име е време. Всяка сутрин имате в наличност 86 400 секунди време. Всяка нощ онова, което не сте успели да инвестирате за добри дела, бива заличено безследно. Всеки ден за вас се отваря нова сметка и всяка вечер тя се закрива. Ако не успеете да използвате депозита от деня, загубата е за ваша сметка. Няма шанс да си върнете изгубеното и няма начин да го прехвърлите за утре. Трябва да живеете в настоящето с това, което ви е дадено днес. Инвестирайте го така, че да се радвате на здраве, щастие и успех. Часовникът тик-така, направете деня си възможно най-добър. За да разберете колко струва една година, попитайте студент, който трябва да повтаря годината. За да разберете колко струва един месец, попитайте майка, родила бебето си преждевременно. За да разберете колко струва една седмица, попитайте редактора на седмичен вестник. За да разберете колко струва един час, попитайте двама влюбени, които очакват да се видят. За да разберете колко струва една минута, попитайте някого, който е изпуснал влака. За да разберете колко струва една секунда, попитайте някого, който е преживял катастрофа. За да разберете колко струва една стотна от секундата, попитайте носител на сребърен медал от Олимпийски игри. Ценете всеки миг от живота си. Ценете го още повече, ако го прекарвате с някой важен за вас човек. Достатъчно важен, за да му отделите част от времето си. Времето не чака никого. Вчерашният ден е история. Утрешният ден е мистерия, а днешният ден е дар. Най-ценната валута, с която ние разполагаме на тази земя, не са левовете, или еврото, или доларите, или паундите. Това е времето. Защото винаги знаеш колко пари имаш, но никога не знаеш с колко време разполагаш на тази земя. Така че дори да сте богати, дори да имате всичките пари на света, левове и евро, долари и паунди, вие никога не знаете с колко време разполагате, за да можете да се радвате на тези пари или да се насладите на това богатство. Затова насърчавам ви днес: инвестирайте времето си разумно, инвестирайте времето си в духовните неща, инвестирайте в душата си, инвестирайте в морални ценности, инвестирайте в добри дела, инвестирайте в любовта, мира, свободата и спасението на душата. Инвестирайте в Божиите неща и Той ще ви възвърне подобаващо. Вие изграждайте Божието царство тук на земята, докато Той изгражда вашето царство горе на небето. Каквото и да правиш, знай, че има един, който държи времето, пространството и материята. Трите най-неизследими понятия на Вселената. Бог държи тези три неща в ръката си. Ако ние успеем и съумеем да живеем в Божията Вселена, спазвайки Неговите правила и принципи, старайки се да ходим в морална чистота, святост и праведност, тогава Той ще ни даде безлимитно от Неговите божествени ресурси, защото Той винаги дава най-доброто на своите деца. А Той е този, който държи времето, цялото време
в ръката си. Бъдете благословени, красив и спокоен ден ви желая. До следващия път.